Пуста хора, аз съм здрав поле в люмната. Не пак. Забрави за втори път фейс камерата. Казвам втори, защото миналите епизоди, първите ми епизоди с Мобизън не са първо добре шли на Fallout Boulder. Отхил и апгрейда на FNAF 4. Така. Значи, как знаете, първите ми епизоди с Мобизън, аз не знаех, че мога да имам фейс камера. И нарочно аз не знаех, че имам фейс камера. Не знае как се помня. И този път забравих. Сега спускам новото клипче. И добре шли на една версия на FNAF World, която е голяма. Как можах да забравя? Така ще скъса клипчето. Как можах да забравя? Трудно ще се кръстя така епизода. Как можах да забравя? Хубавичка е Бъртрамбот. Язък за хубавичката Бъртрамбот. Едва ли иска да снимам. Пак се връщам на Майнкрафт. Супер! Трябва да слягам хора, защото е 9:20 вечерта. Не бих си легнал сутрин рано. Или пък не бих станал. Ама тъй като утре съм на училище, друг избор нямам. Училище. Не се ли броня? Няма броя. Не. Да ми преча да ме чувате. Да ме чувате. Да ме преча.
стандарт. Не пречи. Окей. Хора. Чакай. Аз как съм го направил това? То беше Goldstone. Хора. Това е кетчуп. Давай. Това бях сложил Goldstone. Пък сега е Redstone блок. Redstone. Ама... Няма да режа хлеб. Окей. Салама е цял. Окей. Окей. Сега... Ех! Ето. Оранжево легло. Гледай си, майка ти стара. Хора. Той вече си суперско. Ела бърна аз на сървайвал да се сложа на камерата. Окей. Аз пусна да гледам. Я, да си натопиш така. Няма. Хора. Ще говоря, защото... Един говори така. За множествено число. Това беше от мен за сега на Майнкрафт. Чакайте, мъчко. Още не съм направил тук целя. Заключвам си краката. Утре сутринта има корнет. Окей. За училище ли? Докато отиваме към училище, да се капнеш. Доп. Айде, Окей, И връщам. Обърнах на survival. Сега да намерим нещо. Айде, слава. Айде. Ти слава. Благодаря. Моята печка иска да гасни. Може ли това нещо да гръмне? Да, гръмна. Ама не ми навреди на къщата. На блок. Хора, това беше от мен за сега. Чао!